Здравейте, прекрасни! Добре дошли заедно с мен Силвия в света на Таро, психология, езотерика. Ако имате въпрос, на който търсите отговор, или ситуация, за която се нуждаете от съвет, това видео е за вас. Изберете интуитивно цвета, който ви привлича по-силно. Първи вариант – червен цвят, втори вариант – син. След което на ум кажете вашия въпрос. Ако търсите съвет за конкретна ситуация, оставете видеото на пауза, затворете очи, помислете за тази ситуация. Окей, първи вариант. Отговор на ваш въпрос или съвет за конкретна ситуация. Днес използвам оракул, който се нарича мъдростта на гъбите. Вие сте уникални. Не дейте да свързвате вашата ценност с външни обстоятелства. Не трябва вашата стойност да зависи от хора и обстоятелства. И в трудни ситуации, и в благополучни моменти, помнете, че вие сте уникален и скъпоценен човек. Така е било и така ще бъде. Това е неизменна истина. По първи вариант ще изтегля още една карта, искам си да направя уточнение. Да, те се препокриват. Бъди верен на себе си. Не дей да огаждаш на целия свят. Бъди себе си, бъди истински. Твоето отношение към живота ще привлече правилните хора, а тези, които не са твои, те сами ще си тръгнат. Бъди искренен. Така ще стигнеш до този момент и до тези отношения, които ще бъдат в съзвучие с теб. Окей, това беше първи вариант. Двойки. Отговор на ваш въпрос или съвет за дадена ситуация. Следва интуицията си. Интуицията е най-ясният глас вътре в теб. Слушай своята интуиция. Тя е по-силна, отколкото мненията на хората. Довери се на тази интуиция и така ще се приближиш до своето истинско аз. Не позволявай някой друг да вземе решение вместо теб. Следвай твоето сърце. Само така ще постигнеш успех и ще живееш истински. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.